БСП преди конгреса. Гост, бившият министър на транспорта Петър Мутафчиев. И още за нарушителите под пагон и мигрантската криза. В студиото бившият министър на вътрешните работи Емануил Йорданов. Не пропускайте Денят на живост на Делина Анева след новините в 17. И така, твой ден продължава с включване от кулуарите. Манел Манев от ГЕРБ вече е пред камерата ни в парламента. Здравейте, господин Манев. Здравейте. Да започнем с политическите въпроси и след това ще се върнем към дневния ред на депутатите. Днес така има доста наситени събития в пленарната зала, но първо ми кажете, третия мандат с очаквания ли сте, кой знае какви, от това края му да не бъде предизвестен. Ако в Демократична България влизаме в тази хипотеза, вземе третия мандат, ще подкрепите ли едно такова правителство? Ние всичко сме обяснили през последната седмица, през последните часове, всичко, което има да се каже за това, ако бъде в Демократична България третия мандат, какво ще предприемем и какви ще са действията ни. Взели сме всички мерки, ако трябва да бъдем така образни, да е ясно на всеки български гражданин през всички възможни канали, медии, интернет, да е ясно какво точно ще направи ГЕРБ, когато дойде третия мандат в определена политическа сила. Все още ли до обаче момента, казвате, който... че без Продължаваме промяната може да влезете в колаборация с Демократична България? Колаборация ли е точната дума? Да предположим, че е точна думата. Ми кажете някоя друга, смятам, че държа сътрудничество, сътрудничество, грижа за България, партии от едно и също политическо семейство. Други думи могат да използват в политическия си речник. Какъв е проблема с Продължаваме промяната тогава? Вижте... Защото те са евроатлантически всеки... насочени. Това ми е въпрос. Така да. Ли? Ми не се така ли? Ами не, аз лично поне не смятам, че е така. Не смятам и много други неща за тях. Смятам, че това е една от най-улевелите в момента партии, но това... Но това на фона на това, което се случва днес в Народното събрание, мисля, че са теми, които са така изговорени и докато не бъде връчен мандат на конкретна политическа сила в момента, изпадаме в гадателство само, но както и да е. Ами, вижте, ние сме журналисти, задаваме въпроси. Да, аз ви отговарям, разбира се. Сега, ваше право е да кажете кое е ясно и кое не, но без укор към медиите, защото в крайна сметка, не, да за да има парламент, нещо. Трябва да има и редовен кабинет. Единственият вариант, който остана, е третия мандат. Разбира се, че това е целта на парламента, да има редовен кабинет. Иначе отиваме към избори. Който редовен кабинет да изведе страната от всички кризи, в които се намираме, а днес в темата с кризите се добави още една. Така, терорист издирва с червена бюлетина какво ще ми в страната. Кажете много добре, защото го повдигнахте въпроса в пленарната зала, искате изслушвания, доколкото разбрах, вие ще зададете детайли. Много важен ли е този? Ето са, примерно, чета едно заглавие в сега. ГЕРБ замеси Демократична България с заподозрение в тероризъм британец. Никого не сме замесвали. Има проблем. Проблема е следния. Един български народен представител, госпожа Албена Симеонова, доколкото си спомням името на колежката, е била в контакти и е помагала по думите и отразени в медии този човек да се устрои в страната. Този човек обаче е издирван от британското правителство с червена бюлетина на Интерпол за терористична дейност, като в бюлетината пак от медии цитирам: този човек е отразен като въоръжен и изключително опасен. И това е огромният проблем не в качеството на коя партия и откъде е народният представител. Народният представител, помагайки, е бил фокусиран и избран, за да се стигне до него да помага. И нас това ни притеснява, защото ако някой си мисли, че терористите са едни симпатични хора, които си ходят напред-назад и за тях има червени бюлетини, пуснати, че ги издирват навсякъде, може би е необходимо да обясним какво значи червената бюлетина. Два въпроса имам към вас. Единия, вие допускате ли, че Албена Симеонова е знаела, че този човек е терорист, въоръжен и има такива, как да кажа, уклони към извършване на престъпления и че е издирван с червена бюлетина? И втори ми въпрос. Абсолютно съм съгласна, че това подлежи на проверка, разследване, изслушване, каквото сте предявили. Обаче, има един въпрос преди това, който мен повече ме тормози и аз го задавам сега на вас. Не е ли притеснително, че този човек се озовал с червена бюлетина и е влязъл в нашата държава абсолютно без да заподозрят властите какво се случва? Това казваме и ние. Въпросите, които искаме да зададем, са
няколко. Първият от които е как е влязал на територията на страната. Как е проникнал човек, издирван с червена бюлетина на територията на страната. Някой помогнал ли му? Не можеш да минеш... Хайде да говорим на обикновен език, да избягаме от термините. Тези. Давайте. Така, обясняваме. На територията на страната по никакъв начин законно не можеш да преминеш, ако за теб има пусната бюлетина за издирване. Особено червена на Интерпол. Още на летище, на пропускателен пункт, всичко свети в червено, тебе те задържат и си има ред, по който да бъдеш изолиран от обществото. Второ, при всяко ходене в институция в България, държавна институция в България, тази червена бюлетина отново свети на служителя и той е длъжен, има мерки, има закон за тероризма, по който се казва какво прави всеки служител, като засече такова лице. Освен това, навсякъде, където се регистрираш, хотел, при кмета, като си правиш регистрацията, всички тия данни отиват в Министерство на вътрешните работи и тази регистрация веднага задейства процедурата по задържане. Недоумение, и как това... така не е светнала тази лампа през цялата тази система ето, и верига това, от хора? Ето това искаме да разберем. И ако някой ни обвинява в някакви претенции към колега, то това е проблема, че ако някой се е добрал, ако една терористична организация или терорист, или обвинен в тероризъм, или човек подозиран за тероризъм, се е добрал до народен представител или друг овластен човек, който му е придвижвал нещата в институциите, дали това е било начина, по който е заобиколено пак така, в кавички, светването. Аз тук идва и следващия въпрос, който зададох. И то е, смятате ли, допускате ли, че депутатът от Демократична България, чието име се замеси в целия този казус, като помагаща на британеца да му превежда, го социализира един вид, е знаела за това нещо. И от трибуната, и днес пред вас казвам следващото нещо. Колежката е в изключително трудно положение. Тя е поставена в ситуация, в която аз не се шегувам, когато казах от трибуната на Народното събрание, че всички служби и ние трябва да помогнем. Защото тя е под риск, разбирате ли, контактувала с такова лице, знаеки или не знаеки какво е това лице. Тя е под риск. И това... Тероризма е нещо наистина опасно и наистина страшно. Това не са разкази от трибуната или от екрана на телевизора. И тази колежка е в риск за това, защото по една или друга случайност или не случайност е контактувала на тази тема. Помагала, говорила, превеждала на този човек. И като Вие казваме, че сме загрижени... Вие вербовка на агент за влияние, така сте определили случая с разкъвания. Казвам, че като идея от страна на тероризма си има принципи на хората, занимаващи се с тероризъм, си има принципи, които се спазват. Тогава правиш вербовка на агент за влияние, когато ти е необходим. Това е правила в разузнаването, в контраразузнаването. Благодаря ви, господин Манев. Надявам се да получим отговори на тези въпроси, които позиционирах и аз, които зададохте и вие. Ние трябва да ги зададем. Да се извън политическата дискусия, разбира се, че трябва да се. Аз за това казах, че първата част на разговора ни е по-особен. Да. Благодаря ви. Успешен работен ден. Закриваме предаването. Приключени времето, уважаеми зрители, даже взехме минутка от новините, за което се извиняваме. Следват новините до утре. Казват ми колегите.